Защо трябва да използвате пробиотични препарати за почистване в кръвефермата? ПИП АХЦ е мощен активен почистващ препарат, който след употреба образува стабилна и здравословна микрофлора в кръвефермата, като я покрива с безопасни пробиотични бактерии. Преди да започнете прилагането на ПИП АХЦ, механично почистете помещението. Разклатете добре опаковката с препарата преди употреба. Пригответе 5% разтвор на ПИП АХЦ. Температурата на използваната вода трябва да бъде между 40 и 60 градуса Целзий. Напръскайте всички повърхности в посока отдолу нагоре. Оставете продукта да престои 10 минути. След това измийте добре повърхностите с вода под високо налягане до окончателното отстраняване на препарата. Препоръчва се почистване на плода на оборите с ПИП АХЦ най-малко веднъж годишно. Доилните апарати и зоната за доене трябва да се почистват основно с ПИП АХЦ веднъж седмично. След почистване с препарата, обора и зоната за доене трябва да се стабилизират с ПИП АХ6, за да се създаде микробиологичен баланс. ПИП АХ6 – препарат за стабилизиране на микрофлората в помещенията за отглеждане на животни. 1 литър от продукта се разтваря в 2 литра вода. Напръскайте площта, която трябва да се стабилизира с достатъчно количество от препарата. С полученият разтвор може да се обработи площ от 400 квадратни метра. ПИП ЦФЦ е активен концентриран почистващ препарат, който образува стабилна и безопасна микрофлора върху копитата на животните, като ги покрива с пробиотични бактерии. Преди употреба разклатете добре опаковката с препарата. За напръскване на копитата направете разтвор от 2%, 2 части ПИП ЦФЦ и 98 части вода. Необходимо е копитата да се напръскват 2 пъти на ден или животните да преминават през корито с разтвор от ПИП ЦФЦ. ПИП сапун за ръце допълва програмата за хигиенизиране. Сапунът за ръце ПИП е концентриран почистващ препарат за ръце с тройно действие. Той почиства, щади и предпазва ръцете. ПИП ЦТЦ е мощен почистващ препарат, който образува стабилна и здравословна микрофлора върху виметата на кравите, като ги покрива с безопасни пробиотични бактерии. Направете разтвор от 4%, 4 части ПИП ЦТЦ и 96 части вода. Пръскайте виметата след всяко доене. Процедурата се извършва 2 пъти дневно. ПИП Water Controller – особено важен препарат, който намалява и предотвратява риска от развитие на патогени в системата за питейна вода. Като добавите само 1 литър ПИП Water Controller на 10 000 литра вода, ще намалите този риск до 90%. Основните предимства на ПИП са: до 80% намаляване употребата на антибиотици, до 80% намаляване на неприятните миризми, до 15% увеличаване на млекодобива, по-добра хигиена, която води до намаляване на опасните микроорганизми и на нуждата от почистване. Щастливите животни струват по-малко и дават повече.